먹을 거보다 높이 높은 사 돌려보 소프트 보이스크 빼먹고 някой си чета книга, някой гледа по терасата, а някой се къпат. Това е. Ето, Любо Пащов на джакузи. Тук е на масаж гаджа. А, да, и тук сме ни начи горе. Ама тя точно е нашата графа. А това е Слава. Значи той е 15. Моего коллеги Фиока. Фиок, начинаем! Touch your knees and touch your thighs and touch your waist and